Извинявайте, господин Кърджалиев, но пък си вярвах, като го казах в момента. Извинявайте. Благодаря, уважаема госпожо Председател. Уважаеми господин Министър, съгласен съм с д-р Райнов. Ние също предлагаме да отпаднат в алинея 1, в точка 1, буква Б и цялата точка 2. Съгласен съм с д-р Райнов, защото този член създава опасен прецедент. Трудно може да бъде осъзнат на този етап, според мен, ако поради простата причина, че не е практически тестван, особено при липса на гъвкава регулация от страна на здравната каса. Ето заради това трябва да отпадне. Разходите на НЗОК се разпределят според този текст вече между РЗОК по видове здравни дейности, докато Законът за здравното осигуряване повелява друго, разпределението трябва да е по видове дейности, но не и на териториален принцип, не и разпределен по регионални здравни каси. От това нововъведение следва, че ще има по логичен път териториално обособяване на дейности, а този механизъм със сигурност, като хипотеза, ще доведе до обособяване на изпълнителите на медицински дейности, а оттам и на пациентите, т.е. потребителите на медицински дейности. Това според нас вече категорично нарушава принципа на свободен избор от страна на пациента. Лимитирането по новия механизъм, не по дейности, не по лечебни заведения, а по дейности, е в противоречие и с онзи принцип, за който говорихме преди 2-3 месеца, е именно за комплексност на лечението. Освен това, в член 4, алинея 1, точка 1, буква А се утвърждава от надзорния съвет на НЗОК общата стойност на разходите на всяка РЗОК по месеци. Не се знае все още обаче какво ще включва основния и допълнителния пакет. Вярно, има някаква информация в пространството между здравните специалисти. Има предполагаеми данни за съдържанието на пакетите, което значи обаче, че бюджетът е структуриран не на база обективни изчисления, не на база на реални разчети, а на база на емпиричен метод или прогнозни ориентировъчни числа. С това ние трудно можем да се съгласим и заради това предлагаме да отпадне. Освен това, този тип разпределение, без да са готови все още здравните карти, не може да се случи обективно. Още повече, когато броят на болничните легла, има такова ново положение в Закона за здравно осигуряване, надвишава потребностите. Тогава НЗОК ще избира с кого да има договор и с кого да няма договор. На тази база РЗОК няма как да направят адекватното разпределение на обемите дейности по изпълнители. Това, което обсъждахме дълго време по време на обсъждане, по време на приемане на Закона за здравно осигуряване. Предлага се също така директорът, това е точка 2, предлага се директорът на РЗОК да закупи дейности от лечебни заведения по негов избор на съответната територия. Това създава условия вече за непрогнозируемост, за непредвидимост, също опорочава се и комплексното лечение. Този факт крие и голяма опасност, това трябва да се подчертава включително и в тази зала, от възникване на корупционни практики, а също от закупени недостатъчни или пък излишни обеми от дейности. Освен всичко друго, прекалено големи стават според нас правомощията и отговорностите на директорите на РЗОК и поради тази причина ние предлагаме и този текст да отпадне. Благодаря.